Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! И здравейте хора, аз съм Бегемонстър Хикс69 и днес ще снимаме на Power Dash, Shadow Hex, Shadow Fox и Shadow Куцака. Аз дори не играя, бе! А, играй, бе. Така, какво да си избора? Аз нямам идея какво знава. Съжалявам, че ще ви го кажа, но тук има един единствен избор. Три! Няма смисъл, че. Мое! Взей го! Не! Shadow Hex! Добре, ма се, аре да се пазим ние двамата, за да оцелем възможно най-дълго. Така като гледам... По време пазите! А тия тука се... Чакай, ела във ъгъла. Стой! Аз искам да си харесвам цвят. Синьо! Зелено. Така, тук. Няма брат да играя! Ти не той е умря първи! Бутнах един! Бутнах един! И тия тук ще умряха. Аз съм жив. Аз левкам не ми си играя, не мога да снимам на сесията, има един, едно... Започнахме, брат! Чака 10 минути! Не, не, ще видиш. Той бъгна! Следващия път, ако го направи същия номер, ще видиш. Падай! Не, не! А! А! Как бе? Как бе? Не знаеш ли какво стана? What? What? Мани това дете ти е боса. Знаеш ли какво стана? Знаеш ли какво стана? Това пич бъгна! Чай, не мога, не става. Пича, който блъснах, беше с толкова лека кола, че... Оле, какво направи това? А, умря, умря! Това част, ако блъснах и колата ми дори не седна, че ще добавила. Добре. Айде, сега кой ще убием? Ето ми изглежда добър. Стоя се бъгнахме. Ето, тук ми изглежда сочен. Една лисица. Има един. Айде, бе! Не, не, моля се, моля. Умри, умри! Моля, моля. Еее, оцеля тоя. Брата, за страданието си да съм около Васил, за да оцелея и... Гере, бе, само моето име пишат, бе. Много ме обичат хората. Може откъде е намерил Тракс? Нямаше Тракс. Давай, Фокс, давай! Йес! Неро, е толкова мощно, даваш газ, буташ някой, ама той понеже нещо е тежко. Но ти не се усещаш, че ти само като го докосиш, не си случи. Даваш газ и Фокс не може да спреш. И аз така умрях. Умрете, бе! Боц! Ей, Денка! Да, умряха, умряха! Айде! Мачкари! Аз съм от сините. Аз и монстъра. Това си един скапан клип на човека заради вас. Вие двамата лови за теб, мене, лови за теб! Така... Тема може ти вече ме дразниш пъл. Ток направих скриншот без да искам. Той монстъра се побърка. И не брат, вие не разбирате от мода, това най-тъпия мод. Един от трите най-тъпи мода е това. Кво му е на купчето, бе? Може би всички бъгват и гличват и не може да се биеш като хората на него, както за нормалното сумо. Можеш? Не, не можеш, тъпли си, не можеш. Можеш. Брат, няма да ти дава повече на стрим, не... Ще снимам. Ако си на стрим, няма да снимам. Да имам да се, въобще да говорим, не ме интересува, това беше. Ти така ли не че спиш? Аз хвърлям тук някакъв да се самоубия. Аз чакам да се самоубия също. Брат, мен лайк Стив, тъпли си. Знам, че ще се мятаме и такова, ама... Така, айде! Аз се метнах. Добре. Започваме. Първо ниво. Айде. На къде сме? Аз ще мина там. Сам ще заобиколя леко. Е, гати, бе. А, монстър, мразя те. Аз не те видях, че си ти, извинявай. Аааа! Аз съм първи, мъртъв. Е, нищо ново. НЕ! И Васил е втория. И Васил е втория. Не, оцеля. Това ти казвам, че е тъп. Две гуми не мога да застана на една. Мразя по това нещо. Това е най-скапания мод. Тук дори не си ти трябва да си отсел. Тук ти трябва късмет. Оле-ле. Абе от всичко ти трябва, ако питаш мен. Служа това, майна ти да си. Оле-ле! Щях да блъсна наш.
Вие ще спечелите, вие сте много повече. С доста повече сме. Започваме трети. Пак се върти! Бе, това няма ли спре да се върти, бе? А, ето го. Удри! То замина ли? Е, замина. Yes, бе, убих го! И сега ще убиете и Дени. Не, то тук трябва да убием. Така. Сега сме на... там. Аз съм си изключил радара между другото. Не, бе, наш! Как ваше оцеля, бе? Или то радар е... А ти имаш ли радар, Фокс? Да, не. А, добре, значи са го изключили. То за какво ти е? Ми трябва си, бе. Стой! Нещо много тежко му на... Мале, колата отскача. Не дей ме пипа. Не! Той е нашия... Оцеля! Давайте по Гошо, Пак се върти. Да. Е, той е завъртян. Брат, двама са, ама не се дават. Ниво 6-то. А, идея тия май приключиха. Не. Единия, да. Уахоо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 Не по мен, Боц! Ей, сега ще го пуст... Дай! Ама, той е жив, той за това, защото е усещал нещо дълбоко в душата си, защото не е. Поп. Не! Вой! Той е нашия! Де, Васи умря. Пропаднал. Не съм пропаднал. А, не мога. Нека ти. Сега ще успея обаче, мамка му. Уохоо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 oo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 
Айде, то май се прецака. Наш самоубит. Лети, лети! А, кипе. Ази! Падна! Зачури се за малко! Удри! Браво, бе! Айде! Айде, гас. Тук обаче сме по-малко хора, което до някъде е по-яко. Не мисля. Предпочитам да сме много бич. Да. Абе, ние всички сме са сини! А, не, така ми се струва, защото сме... Аз искам да е по-пачно, да не е... Мисля, че са 4 бомби. Само да не умра първи, че... Две. Олеле! Ей, гати, гад, там ръсна, закачи ме. Олеле! Олеле! Айде, аз приключих. Аз ще дебна ето тук. Аз приключих. Аз също гледам. Е, брат, какво ти да прави, бе? Тот Алинуба е наистина полен, честно. Те идват към нас. Okay, вярвам, за това, че можеш да оцелиш. Показах всъщност да оцелиш. Ооо, майко, не знам как се измъкнах тука! Въй, човек! Ай, тия тримата умират, а не. Оле, окей, не съм аз бомба. Мале! Не съм се потил толкова на първи рунд никога. Лизикилс. Опа, тая бомба! Махайте се, са, това си е мъкнах и не мога да мина от хора, брат. Давайте на другата страна. Един се забихме, не. Здрасти! Okay, на косъм. Защо? Бомбата идва оттам. Ми иска да ме оттам. Не, пак идва. Денката, Денка, заминавай си. Бати Денчо. Бум. Айде. А, не. Той не, е до мен. Айде, Фокса! Само брат, вие сте наистина много гадни. Ява се ми завърти някой. Чакай, бе! Що? О, брат, Фокс, изкарай се, бе. Монстър е. Ай, бе! Ти няма да шкип на моя гръб, кучка скапа на брат! О, не! А, не, то аз, значи не гледах и ми предадаха веднага.
Чакай, ти си жив! Ама той е с два живота! Те са ми как, буквално другата бомба ми изтоли. И скапаната друга бомба реши да... Аз чак са видях. Да е задник. О, бомбата е Африка едната. Добре, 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 това да се вижда. Добре, в момента няма. И вече не е Африка. Бум. Но късно. Отдолу, Вайолета. О, чакай, това бомба до мене. Айде, Фоксче. И двете сте там. Защо слушо? То пич, чак сега видя, че има живот и е бил АФК! Другата бомба се забихме, не? Фокса, Фокса трябва да умре! Видам хората и съм бомба, не мога да преценя кой да удара, си мисля, всичките се мандричат. Аз си дадох бомбата обратно от това. Айде, бери. Аз между другото измислих една стратегия как винаги да предавам на някой, като съм повече хората. Да съм сигурен, че ще я предам, ама така и не я прилагам. Е, аз Фокс, съм бомба, бе. Беги! Мизерни, какво се опита, искаш да спре, за да получи мен да ме гони. Не. Добре! Бошо. Измъкнах се! Фокс, трябва да се радва, че екземпора няма спойлер. Че няма тракшън, че иначе нямаше да спре да може. Аааа! Монстър, мерси, че ми помогна. А не, това е Вайолет. Не бих ти помогнал никога. Знам. Е, това е приятелската обич. Ти направих. Разбира се. Е, брат, виж, да. Даваш газ, тон да разтигаме като кучка. Е, не. Айде, Фоксче. Айде, Фоксче. Колата ми, колата ми съм уби. Как съм убил кола, лесно. А, мърда и тебе. Не! Мале, добре, че не ми я даде. Бомбата умира там. Айде, ще настигна Вайолета. Аха! Еф, еф. Къде е бомбата за мен? Добре, измислих го. Измислих го, имам план. Имам много добър план. Така, моят план стана по-добре, май. Монстра там се мъчи! И за... Е, това не е честно, е, брат! Това не е честно, те само мен искат! Буквално само мен искат! Видя ли го този глупак? Видя ли го, който идваше? Да. Поведа стрима да знае, че е по... е нуб. Той буквално е го интересуваше друг освен мене. Той буквално имаше 200 човек на едно място. Явно човекът те обича. Не, брат, просто тъпо кирове, си мисля, че... Не си имам рожден ден, честит рожден ден, жив и здрав! Тук 90% от тези, които играят в момента, не са българи. Напротив. Мога ти гарантирам, че са. Топ дали да е българи. Та другите. Хилърчо е българи. Виолетта съм почти сигурен, че е българи. ПГ... Не, бърхата май не. Гошо е българи. Абе, тия дали имат втори живот? Дени българи. Дени Бърто е българи. Ама тя на троли. Това е българи, бе. Облека. Така че пак са повече българи, Фокс. И какво ми свириш? Аз имам втори живот! Трябва да го спечеля, ей! И Фокс е някакъв между всички... Айде! Защо Васил не го боя? Честно, те са чадо кекси, не знаят, че си казва Васил. Аз това е единството му. Отказали се, бе, приятел, отказали се! Не, той катастрофира, не съм. Лесно е Васе, като никой не те гони непрекъсно. Холеле! Хе-хе-хе-хе! Много се радваше, че ме уби преди. Убира съм те. Удри! Айде! Изи пизи, лемон сквизи! А, чакай, той има още един живот! Да. И му даде пак на него бомба, и това не че. Но това наистина не беше. Брат, нямам глас да се смея, разбираш ли? Ай, не, справедливо. Справедливо. А, съжалявам много, приятел. Изи. Идва. А, не мога. Бум, чао. Вау. Днес имахме изключително голям късмет. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!